Здравейте, приятели на театъра! Народен театър Иван Вазов ще играе през август и през септември. Искам да ви предложа няколко представления. На 23 август от 19 часа на голямата сцена Козата или Коя е Силвия на Едуард Олби. Едно невероятно представление на Явор Гърда. На 4 и 5 септември Светът на дълбоките води на Оля Стоянова за две изключителни жени. Две харизматични кралици, които живеят в един мъжки свят и въпреки това блестят по невероятен начин. Пътя към Афродита на Изабел Алиенде ще си играе на 10 и 11 септември в Народния театър, а на 14 ще се играе на киноцентър Бояна от 20 часа. Мои гости на 10 и 11 ще бъдат Теодоси Спасов и Васил Петров, а на 14 септември Мир от Каризма. Пътя към Афродита е вдъхновен от канела, червено вино, мъжки устни, пропуснати нощи, афродизиаци и думи на Изабел Аленде. Заповядайте!